Здравейте на всички! Днес сме в Варна, в Sim Racing Garage. Това е проект на един наш клиент, който се казва Кирил Стоянов. Днес сме тук, за да ни разкаже той малко повече за това откъде е дошла идеята и как реши да реализира този проект. Така че, Кирил, ще ни разкажеш малко повече. Здравейте! Искам първо да използвам възможността да ви благодаря искрено за това, че чак от Пловдив дойдохте тук, специално за отварянето на нашия проект Sim Racing Garage. За мен това значи много, така че благодаря ви още веднъж. Относно идеята, винаги е съществувала идеята. Според мен сега е правилното време тя да се реализира. Аз самия се занимавам с Sim Racing от 2009-2010 година, но никога не съм се занимавал професионално с Sim Racing. И според мен с навлизането на новите технологии и с дигането на нивото на реализма, които те могат да предоставят на всеки един от вас, мисля, че сега хората биха могли да оценят доста по-добре това, което, например, преди 5, 6, 7 години нямаше чак такъв отзвук. Самата идея, как да кажа, изискваше много усилия да стигнем до тук. Преминахме наистина през доста препятствия. Да направиш, да създадеш такъв проект не е просто да тръгнеш да готвиш едно ястие. Има си много подправки. Да, сблъскахме се с много неща, особено аз, който до сега никога не се е занимавал с подобни начинания. Вече мога да кажа, че Sim Racing Garage стартира успешно. За сведения и за инфо, вчера в деня на отворените врати ние имахме 100 от 100 възможни посетители, което означаваше, че от буквално 10 без 15, тъй като ние просто подготвяхме залата, имахме вече клиенти на вратата и от 10 часа, а в рамките на всеки час имахме по 2 сесии, т.е. по 2 групи, по 4 човека, от 10 до 10 и половина, включително вечерта, имахме хора непрекъснато. Така че варненци си поискаха това и го получиха и ние сме тук, отговорихме на техните очаквания, държим ниво, качество, професионализъм, винаги сме усмихнати, винаги сме готови да помогнем на всеки един от нашите приятели, така че агитирам хората да правят по-често тези неща на места като тези или където има другаде в други градове и да не ги правят, да не раздават газ по улиците. Така че нашата мисия всъщност на бизнеса е точно такава, да предотвратим по всякакви начини, с каквото можем да въздействаме, намаляването на инцидентите по пътищата и за това сме предоставили максимално голям реализъм в нашите симулаторни конфигурации, защото по този начин ти имаш усещането наистина, че си в реален автомобил или в болид или в нещо друго. И самия аз, когато седна на нашия Motion симулатор, след 15-20 минути се чувствам доста по-спокоен и нямам наистина желанието да правя глупости на пътя, а самия аз си признавам, че понякога ми се иска да ги правя, защото така всеки един от нас, хората заразени с тая болест, гориво в кръвта, има нуждата да го прави. Така че да, тук сме всеки ден от 10 до 10, от вторник до неделя. Чудесно. Добре, можеш ли да ни разкажеш малко повече за момента, в който ти вече реши, че трябва да го реализираш този проект? Тоест, когато ти се свърза с нас и ни каза, имам нужда от бизнес план, имам идея как да го финансирам. Кога беше момента, в който ти прецени, че сега е времето да започнеш работа по този проект? Допреди да тръгна да искам да създавам подобен продукт, аз имам така немалък експириенс, който беше свързан предимно с работа, както в офис, така в движение. Работил съм в банкови институции, работил съм в мобилни оператори. Имам доста така интересен опит, не е много голям, но пък за сметка на това е доста шарен, пъстър. И последната работа, реално, която съответно имах наистина честта да работя по един проект, който беше свързан с доста пътувания, така доста отвори мирогледа и съзнанието ми към подобните неща, но тази работа, за съжаление, тя беше хем най-сладката, обаче пък и най-краткотрайната. Тоест, ние имахме проект, в който бяхме
няколко човека в екип и обикаляхме с различни държави из Европа, само в Европа, из различни градове и правихме стрит вюто на градовете. За съжаление, този проект е временен, нямаше как да продължи целогодишно и точно тази нестабилност, която в един момент нали, се оказва не толкова конструктивна за самия тебе като човек и за това, че вече си на някаква възраст и трябва да се справя с нещата, ме накара наистина да си следвам мечтите и да направя това, което съответно искам наистина да правя и го правя с цялото си сърце и душа, така както аз вярвам. Така че някакси просто нещата се случват в определения момент, с определения тайминг и ако ти вътрешно усещаш, че сега е времето, никога не се колебай, просто действай. Винаги когато тръгнеш да вървиш по този път, винаги има нещо, което ти подсказва по какъв начин да подходиш, какво да направиш, с кои хора да се свържеш и така. Да, това е интересно, тъй като всеки един човек, който е решил да започне нещо ново, среща много трудности, много препятствия. Как според теб можем да ги разграничим между това, че един вид обстоятелства ти подсказват да не се занимаваш с това и как да преценим, че те са просто обстоятелства, които са нужни, за да се развием и да продължим в посоката, в която сме тръгнали? Първият ми отговор би бил, че това е свързано с опита, който ти вече си придобил. Тоест, ти си минал през някакви подобни ситуации, които подобни ситуации ти дават някакви отговори в съзнанието, когато се сблъскаш с даден проблем. Втория отговор на този въпрос по-скоро е свързан чисто интуитивно и с някакви твои вътрешни критерии, оценки и така нататък. Тоест, ако ти усетиш, че в дадена ситуация трябва да подходиш по един начин, но разумът ти казва не дей и там вече трябва да си намериш твой вътрешен път. Така че тези неща са много важни и за самия ти като личност, нали, какво е вродено в тебе, как си се самоанализирал, какви са ти силни, слаби страни. Тук малко нали, влизаме в темата на психологията, но това е изключително важно за всеки един предприемач, тъй като нали, това не е нещо, което е еднотипно. Да си предприемач е много комплексна и сложна задача. Аз самия имам слаби страни, като всеки един жив човек. Всички имаме слаби страни, не можем всички да сме нали, на едно ниво. Така че, когато имам нужда от помощ, се обръщам към професионалисти, както се обърнах към вас, когато имах в началото съвсем нали, прясна идеята в главата. И съм изключително благодарен, че ми помогнахте, насочихте и съответно нали, си последвах стъпките, които предварително вече бяхме нали, очертали в бизнес плана. Добре. Разкажи ни повече за това как ти се промени начина на живот, как ти се промени ежедневието, когато премина от момента, в който вече си работил за някой друг или за някакъв страничен проект, до момента, в който се фокусира изцяло върху Sim Racing Garage. Ами, той непрекъснато се променя живота ми. Тук е идеята, че трябва да устоиш на твоите вътрешни принципи, на това какъв морал имаш. Аз не съм забрал приятелите ми, с които си общувам. Те са до мен, подкрепят ме. Има хора, които не ме подкрепят. Всеки си следва своя път. Понякога хората идват в живота ти, настаняват се удобно, тръгват си. Това е напълно естествено. За работодател и работник много е сложно и сега наистина виждам, когато нали, съм искал някакви невъзможни неща, колко отвратително е да искаш, пък всъщност да не даваш. Така че да, много е важно това за вземането и за даването. Аз съм така опростил нещата. Каквото даваш, това получаваш. Като даваш повече, получаваш повече. Не се стискам и като цяло предприемачеството не мисля, че е за стиснати хора. В крайна сметка ние даваме нещо и след това получаваме. Така че това дори само по себе си то си един природен закон, който ти няма как да го избегнеш. Така че по този начин. Не мисля, че мога аз да дам някаква допълнителна оценка дали съм се променил. По-скоро хората, които ме познават, могат да дадат такава оценка. Самия аз мисля, че се променят нещата за добро. Ако и хората го потвърдят, значи нещата наистина са така. По какъв начин ти се промени начина на мислене и ежедневието? Майндсета е, че аз трябва да свърша работа. И за да свърша работа, аз имам определени точки, някакъв план, който трябва да следвам. Идвам сутринта, отключвам, почиствам, подготвям и така. Всяка една задачка след себе си носи задачка и аз по този начин съм се фокусирал. Тоест просто да свърша работа и искам работата ми да бъде възможно най-добре и най-качествено свършена.
Това е просто се занимавам с това да си свършвам задачките за деня. Няма нещо, което допълнително да има и така. Добре. Друго нещо също, което е важно за доста хора, които имат идеята и амбицията да стартират собствен бизнес е, че те в социалните мрежи, това, което виждате, нали, хората карат бързи коли, ходят на партита, правят много пари, около тях има красиви жени. Въпросът е, че нали, не виждат и другата страна, нали, как се стига до там и дори в момента, в който си стигнал до там, как се поддържа цялото това нещо. Така че разкажи ни малко повече за това, коя е другата страна на предприемачеството според теб? Другата страна на предприемачеството е, че ти нямаш работно време. Нямаш работно време, нямаш 8 до 5, 9 до 5 или от 10 до 6, нямаш първа, втора смяна, имаш от до. Това, което казах и преди малко. Идваш, свършваш си задачите и когато си свършиш задачите, тогава си свободен да правиш нещо друго. Но самия аз, понеже непрекъснато фокуса ми е върху това да развивам нещата и да ги правя по-добри, тъй като в момента това, което сте видели и виждате, за момента е демо версия на залата. Тепърва имаме много изненади, които ще разкрием с времето. Самия аз, когато се прибера, винаги си пиша на някакви неща, на някакви листчета или на компютъра, неща, които искам допълнително да свърша. Тоест, ако ти го нямаш това вътре в тебе, да даш още повече, отколкото самия ти вече си дал, според мен някакси няма да получиш този резултат, който наистина би очаквал. Така че от тази гледна точка трябва да даваш не 100, ами много хиляди проценти. Обикновено това наистина не го виждат хората. Хората виждат повърхностното. Така сме изградени като хора в този материален свят. Абсолютно естествено е, наясно съм, така че не е такова каквото изглежда. Със сигурност. Да. Добре, другото нещо също, което направи силно впечатление, че още, въпреки че не беше официалното откриване на Sim Racing Garage, залата беше пълна. Аз видях, че ти си направил някакви предварителни кампании и това нещо, нали, да може да бъде реализирано и да има хора и те да разберат за това. Така че кажи ни малко повече за това как планира цялата кампания и как успя да напълниш залата още на първия ден. Нямаше планинг просто. Просто нямаше планинг. Аз в поста си, който написах, обявих, че това ще бъде ден на отворените врати за посетители. Тоест, това не беше откриване, просто ние искахме да презентираме на хората, които доста дълго време очакваха подобна услуга във Варна, да разберат, че я има и вече след като разберат, че я има, да знаят, че сме тук и можем да отговорим на техните очаквания. Така че не е имало нещо предварително. Буквално клипчето в TikTok, което го пуснахме, беше на предния ден в събота 7:30-8 вечерта. Вероятно е оказало някакво влияние, оказало е и платената реклама, която преди това пуснахме в Instagram с нашите промо клипчета. Но тази комбинация от реклама, според мен най-добрата естествена реклама всъщност е тази, в която ти имаш пряка комуникация с клиента, тъй наречения естествен пиар и в която директно общуваш с него. За мен не е реклама тази, в която снимаш клиента, като е станал примерно от симулатора, той винаги ще е хайпнат, така да го кажем, винаги ще е на лентосезерен и така нататък. Най-добрият маркетинг и най-добрата оценка ми я дават хората, не ми я дават социалните мрежи. Социалните мрежи за мен са инструмента, чрез който да достигнат до хората, така че мисля, че по този начин би следвало да се случват нещата. Точно така. Тоест социалните мрежи са инструмента, който води хората тук за пръв път, да видят съответно какво предлагаш, каква ти е технологията и най-вече какъв ти е модел на обслужване и начин на обслужване, какво ти е държанието към хората и съответно да могат да вземат решение дали да се върнат и дали да кажат на някой друг за това. Да, и точно това е моята идея и моята мисъл и ние не изграждаме отношения с нашите хора, клиенти. Елате, карайте за 30 или за 60 минути и чао. Ние държим на това да изградим дългосрочна комуникация с клиента, защото за нас, нашия шеф на нас в Sim Racing Garage са хората. Така че хората решават какво да се случи и какво да не. Ако хората пожелаят нещо много силно, говорим за голяма група от хора и така нататък, ние със сигурност ще ги чуем, така че те са нашия съдник и те са нашия критерии за това дали се справим или не се справим и какво можем да подобрим и така нататък. Така че за мен точно тази идея на тъй наречения маркетинг е
правилната, така смятам аз. Добре, може ли да ни направиш една генерална разбивка на това за какво горе-долу бяха разпределени средствата, за да знаят хората, когато започнат, как да си ги разпределят във времето? Ами, голяма част от нещата трябва да са ясни на всеки един какво точно като услуга той иска да предлага. Ако иска да купува сладолед, той трябва да разбере от какво точно наистина е съставен сладоледа, какви точно методи на работа, т.е. дали примерно ще използва някаква съставка, която ще е уникална, тази съставка какво му дава, нали, като опции да избере, нали, като марки и така нататък. В случая при нас ние направихме много дълбок анализ и стигнахме до заключение, че трябва да се спрем наистина на най-доброто като техника, проучихме цените, разбрахме, че можем да го умножим това по EDC, колко на брой конфигурации с идеята, че залагаме на качеството, а не на количеството. И съответно това беше основния фокус. Вече оттам насетне идваха необходимостите като това къде да се намираме ключов елемент от цялата тази сглобка, в тази зала какви точно ремонти ще са необходими. В случая ние попаднахме наистина на много добро място с Фрони Врачански 30, това е точно срещу ЖП гарата на спирката. Имахме доста неща за ремонти и така нататък. Отделно от това трябваше да предвидим нали, самите компютри да отговарят на съответните ни критерии, мониторите, въобще целият експириенс. Точка по точка просто трябва да приоритизираш от това, което реално ще предлага съответния бизнес, какво може кое е най-важното и така да си ги сортира. Така че много е комплексно, но почнахме от най-важното и всъщност мисля, че да, се получава. Добре. Може да кажеш на зрителите какво могат те да очакват за бъдеще от Sim Racing Garage? За бъдеще Sim Racing Garage ще предложи доста иновативни, интересни неща, изненади, които със сигурност знаем, че хората ще оценят. Има време за тези неща. Повярвайте ни, погрижили сме се за всяко едно нещо, помислили сме и искаме да ви дадем най-добрия експириенс. Не само във Варна, а и в цяла България, така че следете ни на страничката SimGarageBG, както и в TikTok. По същия начин се пишем, предполагам Пенко ще ги посне. Също така искам и да отправя един апел, ако имате наистина нужда от помощ, от консултация и от каквото и да е, свържете се с AMD. Те ще ви помогнат наистина, ще изслушат каква е вашата идея, ще ви насочат, ще ви дадат полезни съвети и дори ще ви дадат и някои неща допълнително от тях си. Така че да, не се колебайте, свържете се с тях, така както аз го направих и със сигурност ще останете доволни. Чудесно. Благодаря ти много. Благодаря и аз много.